Здравейте на всички! Честит празник! Ние ще ви прочетем някои предложения. По-високи заплати, повече пари за здравеопазване и за образование, да се осигури по-добро бъдеще за българския народ. Да поемем отговорност за предизборните обещания и за извършените от тях престъпления чрез подписване на декларации. Да се махнат всички партии. България плаче за синовете си, България плаче за дъщерите си. Не искам да повярвам на очите си, но тук черно-бели всеки ден минава дните ни. И повечето френдове са в чужбина, а други пък за кинти с дявола са в комбина. Мечти на две пречупени, от някой друг са купени. Нима годините на празно са загубени. Политици лъжат, народа е беден, гласува с надежда, остава среден. Дилемата е кофти, но как да избираш? Да бъдеш роб до гроб или да емигрираш? Говорят за промяна, промяната е няма. Огледай се наоколо, все още сме в капана на собствената простотия, затънали душия. Направо не издържам, ще ги избия. Отвътре ме гори, не мога да заспя, когато гледам раните на майка България. Не мога да се примиря с това, а ти кажи, когато гледаш раните на майка България. Отвътре ме гори, не мога да заспя, когато гледам раните на майка България. Не мога да се примиря с това, а ти кажи, когато гледаш раните на майка България. Посвещавам следващите редове на баща ми. Цял живот притиста, търсеше начин да ни нахрани. Това са рани, те никога не зарастват. Мечти за по-добро бъдеще, които една по една угасват. Татко, ще направя всичко, за да се гордееш с мен. Но мръзна ми този начин на живот, не искам да съм беден. Наведен от системата, жертва на демографичен преход. За жалост обещанията са безнадежден ехот. Боли ме като виждам как народната мелачка засмуква честни хора и цял живот ги мачка. Обичам България, но май тя не ме обича. Като доведен син обръща гръб и от мен се отрича. Не мога да гледам как таланти умират от глад. Музиканти свирят за стотинки да си купят хляб. Съжалявам, но за вас е средния пръст. Управляват ни го. Така става с политици и така ще стане, като слушат народа. Гледам раните на майка България. Не мога да се примиря с това, а ти кажи, когато гледаш раните на майка България. Отвътре ме гори, не мога да заспя, когато гледам раните на майка България. Не мога да се примиря с това, а ти кажи, когато гледаш раните на майка България. Но няма да ми говорите така. Просто имаме въпроси. Говоря с човека. Защо го дразните сега? Защо го дразните? Той да не е Бог, какво значи го дразните? Гледам с широко отворени очи. Не искам да повярвам, че живеем аз и ти в този ад, в тази страна. В този град нарочно ги рушат, адски ме яд, заслужава да заспят. Въпреки картината планирам семейство, разклаждам камината, мечтайки за дъщеря и син, децата ми, на които давам. Грабвайте телата! 135 години от освобождението на България, 135 секунди на колене ще мълчиме за всичките, които са го заслужили.
пети българин е беден. Според статистиката 1 милион и 600 хиляди души живеят с по-малко от 211 лева на месец. Според изследване на Института за икономическа политика, 70% от хората с кредит се затрудняват да погасяват задълженията си. И още тревожни данни. Само в Румъния децата са по-бедни от българските. Стана ясно при старта на европейска кампания срещу детската бедност. У нас над 420 хиляди мълчугани живеят бедно. Българите сме на последно място в Европейския съюз по покупателна способност. От всички европейски страни след нас са само още 7 държави. България е на последно място в Европейския съюз по брутен вътрешен продукт. Това сочат данните от анализа на икономическото министерство. Едва около 1/4 от българите са доволни от стандартите на живота. С това обяви на своя интернет сайт Международната организация за социологически проучвания Галъп. Евростат отчете покачване на нивото на безработицата у нас и ни нареди на последно място в Европейския съюз. София е европейската столица с най-ниско качество на живот. Това показва проучване на американска консултантска компания. Всичко е много скъпо. Люксембург е най-богатата страна в Европейския съюз, а България най-бедната. Това показва изследване на Европейската статистическа служба Евростат. Най-ниското почасово заплащане в целия Европейски съюз е в България. Установената минимална надница за час работа у нас е под 1 евро, а най-скъпо платен е трудът в Люксембург. Данните са на Международното бюро по труда. Българите са най-ниско платени в Европейския съюз. Последните данни на Евростат потвърждават статистиката, че средната работна заплата у нас е най-ниската в Съюза. Това е домът на Елена Александрова и нейния съпруг. Живеят в крайна икономия. Децата им също едва свързват двата края. Еден най-лошия хляб в Европа и на това ще му се сложи край. Имахме 3 вида хляб, бял, доброжа и черен, но имахме истински хляб. Сега имаме 30 и не ядем този хляб, който заслужаваме ние и нашите деца. Тревожно е състоянието на българското здравеопазване. Около това мнение се обединиха повечето от експертите, които коментираха Националната здравна стратегия до 2020 година. Ние сме на последното 33-то място в европейската класация на индекса на потребителите на здраве за миналата година. Недостатъчното финансиране е един от основните проблеми, които отчетоха експертите, като подчертаха, че в Европа се дава 2 пъти повече за обществено здраве. В истинска битка се превърна пазаруването днес в новооткрита верига супермаркети. Заради промоциите хиляди щурмуваха магазините още в ранни зори, заделили прилични суми от поне 200 лева и въоръжени с пазарни колички. В борбата една жена пострада и беше приета в болница в Сливен. В София майка за малко да изгуби сина си. Заради наплива се наложи охраната да бъде подсилена с полиция. Нетърпеливи клиенти се бяха скупчили пред входа още при зори по-тъмно. С наближаването на официалното откриване напрежението започна да ескалира, а постигането на заветната цел да преминат през охраната се превърна в мисия невъзможна. Никой не искаше да изтърве промоцията на краставици за 33 стотинки и банани за 69 стотинки. Какво стана, като ви натискат? Няма да въздух. Какво стана с нами? Ето ви къде? Момче ли е, момиче ли? Александър!
Това са картини, които на нас са ни познати от всички държави. Куни сме, куни! Какво става сега? Станала е тук и само тя да се. Вижте сега, че надигнате, ама други, надигнете капака, за да може да се вада. Еба няма така па да стане. Гали не, тук е.